супер брутални и ефтин коинс, хора. FIFACoin.com с кода ЧОКО за отстъпка при плащането. Какво става, готни пичове? И днес е време да играя финал за нокаут турнирамент. Както виждате пред вас, съм спечелил предните 3 мача с 6 на 1, 3 на 1 и 3 на 2 сега преди малко, така че сега ми остава само финал. Ако спечеля, се класираме за уикенд лигата. На това е на компютъра 25 мача събота и неделя. Пожелайте ми успех, ще използваме мане, който успях да пакна вчера. Както виждате тук на момента, виждаме 82 мането, който говорихме за него вчера, се представя удивително. Това отбор, с който ще играем в момента, надявам се да се представи добре и да се класираме без никакви пречи. В момента мачовете ми даха малко зор, но мисля, че ще се справим. Само преди да започнем, забравяйте да натиснете към банката да абонирате се, за да не пропуснете кога качвам клип и за да ви изгледа винаги. Това е Азар Старич Мане. Ай, колко лайка мога да съберем за този финал? Ай, братле. Ай, пак. Муса, Де Бройне, Марсиал. Пак е ни същи човек. Ай да го взимаме, човек. Защото сега в крайна сметка аз заслужавам да се класирам. Игра, много добра игра, човек. Аз си знам, хората знаят, те виждат. Те не са слепи, човек. Пара с това, братле. Канте. Гола Канте. Шоу. За Гюндоган. Братни са, бе. Добре, и така става. Корнерче, нали? Центрира. Шанс за Старич! 1 на 0! Оу! Хоп! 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 Даниел Старич! О, какъв гол от корнер, перфектна! Перфектна глава, 1 на 0. Yes, това се иска от Даниел Старич, 1 на 0, 7-та минута. Браво, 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 момчета, супер! Супер старт! Бави срещу Муса, затруднява се Бави. Яя Туре. Удар на Туре, браво на Крис Молинг, мале, много ще е трудна тази битка, хора. Това е финален двобой, пас за мане! Дай! Опа! И... Ето, пиче, играе и ще се озорим, но не означава, че не мога да се справим. Туре. Браво. Ай, момчета. Ай да му вкараме втори гол. Азар продължава. Хубаво, пази топката и печели много важно нарушение. Трябва да се опитвам малко така да има някакви нарушения в центъра на терена, за да може да балансираме играта, защото иначе много напрежение, човек. Става. Интересно. Антонио сега. Удар на Антонио. Уу, Бандерас, Бандерас. Давид Дехия има все пак тоя на вратата. Да видим Руни. Ай. Ай, пак за Старич. Хубаво. Но просто не всеки ден е велик ден. Еден Азар. За Руни. Антонио. Много, много голяма преса, човек. Вижте, той постоянно ми извършва нарушения. Така, лошо. Лошо. Едно на едно. Еми. Няма как, човек, толкова шел. Ако не е отдясно, шел отляво. Добре. Старич. Удар на Дани Старич. Блокиране. Вини Муса. И то много гаден. Но. No. Изключителен, много гаден човек. И лесна плячка за Марсиал. Туре. Това е засада, бе. Лошо. Ама изцяло много натиска, човек, как го прави, не знам, ама брутално натиска. Старич сега. Пас за Азар. Их. Така. Хубав пробив на мане. Добре. Старич. Дани Старич. Антони Марсиал ще реши дали ще успеем да изравним или не. Така, мане. Фаулиране. Азар сега. Подаване и корнер, човек. Мане. Ари бе. Азар. За Марсиал. Аре бе, Марсиал как? Какъв фаул, брат? Ай, брат, Руни. За мане. Ай, гол, молец. Е, добре бе, човек. Топката идва в тебе и си диши и не биш. При положение, че аз го спама дори. Двамата не са, да, ме, ама... Една идея, ма превъзхожда топич. Това е заради Туре и Де Бройне, човек. Бе, човек, той ми знае всяка стъпка. Как да играеш, че някой ми знае всяка стъпка. Трябва да направя нещо необичайно, човек. Муса сега. Марсиал. Ай, тук вече може би всичко ще свърши. Или пък не. Така го намира така, бе, човек. Бати тупките, честно. Честно. Ама засада, ама де знам. Между 10 моя човека и той намира неговия. Пима. Люк Шоу. Центриране. Уу, много хубаво. Ма не сега, ари бе. Даже не ми дайде да правя още една атака, бе, брат. За какво?
Това е един от най-слабите ми мачове отбора, погледай преди това как се представих просто. Ще ми се направя до някой ден, че ще направя някакъв пак опенинг. И да, това е цяло просто... Както виждате, се тръгна да го записвам и губя човек. Да си го бях сиграл и тогава да бях казал, че съм се класирал. Аз така си ми да направя, макар е. Добре. Това е, съжалявам, че така се получиха. Неща друго оценете за NextTV програмата, следете кога ще ми е стрима там. Иначе аз ще ви кажа, ако стримам на моя канал, защото вече имам subscribe бутон на Twitch, така че да, надявам се това видео ви харесва. Ако е така, дайте лайк. А умирайте да запустите клип от този канал. Аз бях Чака Поляк и както винаги, до следващото видео. I'm gonna go to the bathroom.